Здравейте, уважаеми зрители! Пряко от Русе по БНТ2 и БНТ Свят започва местно време по една любопитна тема. От днес в училища и университети се завърна военната подготовка. Случва се за пръв път от началото на така наречените демократични промени в България. Какво го наложи? Има ли това завръщане връзки с задължителната военна подготовка от времето на соца? Готови ли се за предизвикателството преподаватели и ученици? Каква е програмата? Завръща ли се и митичния военен лагер в село Карамвърбовка, мястото, където хиляди русенски ученици преминаваха задължително практическо военно обучение? Как се промениха идеологическите аспекти в съгласие с съвременността? Ето, за това ще става дума. А сега казвам добре дошли на нашите гости. Подред ще ги представя. Подполковник Иван Ангелов, който е преподавател по специална военна подготовка. До мен е началника на военно окръжие Русе, подполковник Цанко Недев, и вляво от мене е директора на професионалната гимназия по механотехника, господин Ненко Илиев, може да кажем и капитан Илиев. Така че с трима офицери ще говорим по темата днес. Да спазим старшинството. Подполковник Недев, какво наложи това завръщането на военната подготовка след повече от 23-4 години? Добър вечер първо и на вашите зрители. Кое наложи? Първо трябва да започнем с, може би, от Конституцията на Република България, където са заложени задълженията на всички граждани по отбраната на страната. И оттам нататък преминаваме през новоприетия закон за резерва на въоръжените сили, където са е оказано задължението и по провеждането на подготовка за усвояване на знания за отбраната на страната, действия при кризи от военен характер, както и мисия и задачи на въоръжените сили. Тоест учениците да се запознаят с структурата, с цели, задачи на въоръжените сили на Република България. Има нужда, смятате за това. Нека да попитаме подполковник Ангелов първите впечатления днес. Вие за пръв път се сблъскахте с тези деца, можем да кажем, в 9-ти клас. След малко ще видим репортаж на колежката. С какво усещане вие излизате от този първи час? Усещанията, с които излезнах от този първи час, бяха преповдигнати така, тъй като имаше много голям интерес от страна на деветокласниците. Дори след завършване на часа индивидуални въпроси задаваха, дори и не по темата, по още по-обширни въпроси, така че това приятно ме изненада и премина с интерес първото занятие. Ние ще видим след малко репортажа. Любопитно е как така съвместявате ролята си на офицер и на преподавател с такива малки възпитаници, но да видим какво ще каже директора на гимназията по механотехника. Какви да са основните цели, капитан Илиев? Основните цели, които... Благодаря. Основните цели на това мероприятие на Министерството на отбраната и на Министерството на образованието са да се повиши възможността обучението на учениците в дадена специфична насоченост, каквато е тази, и да се запълни една празнина, която толкова години не беше обръщано внимание, че съществува, а тя се поражда полека-лека в тази насока, за която колегите обясняваха сега в момента. Според мен, като човек, който е 18 години в образованието и е израсъл и е обучен в Българската народна армия като млад човек, усещам, че има една празнота, която ще бъде запълнена. Лично аз приветствам тази инициатива на Министерството на отбраната, съвместно с Министерството на образованието, да се подготвят учениците в една или в друга насока, каквато армията ще наведе в нашето училище и каквато ще бъде изпълнена. Има необходимост, казвате? Според мен има необходимост. Готови ли са преподавателите? Преподавателски състав имаме ли? Извърши се доста по обем работа. Значи задачата, самата наредба за условията реда за разкриване и осигуряване на курсовите и обучението на учениците от средните училища излезе на 1 март, беше обнародвана. И от тогава започнаха и нашите усилия съвместно с Инспектората по образованието. Първо по уточняване на проектния брой паралелки 9 и 10 клас. По-късно уточнихме ги и започна подготовката на хората, които ще могат да водят тия занятия. Интересното е, че се оказа, че няма структура в българската армия, която да има
да покрива цялата територия на страната. Знаете, че много гарнизони изчезнаха и Централно военно окръжие с неговите териториални подразделения остана единственото в структурата на армията, което да стига до всяка община да има служители. Да, е ваша задача. Как е в Русенско? Справяме ли се или? Ами, днес премина успешно всичко. Да. Докладваха, че са минали навсякъде. Има изготвени презентации, малко, има това са като учебници, сборници, литература. Раздадени са на училище, и на ръководителите, раздадени са и на класните ръководители, но така или иначе и за нас е нова материята и за нас е нова задача, но мисля, че ще успеем да се справим. Ще продължим сега след малко. Нека да видим как днес посрещнаха първите часове учениците в професионалната гимназия по механотехника. Репортаж на Теодора Озунова. Може би противно на очакванията, първият час по военно обучение в Русенската гимназия по механотехника грабна вниманието на всички ученици. Сред тях са и две момичета от 9-ти клас. Сабина Саботинова казва, че военната тематика за нея е интересна. Не изключва дори възможността след години да се реализира като военен служител. И не знам точно какво представляват, обаче интересно ми, бих се записала, ако има военно училище за момичета. Хубаво е да има казарма и би трябвало за мен да има задължителна. Съучениците на Сабина също са на мнение, че военно обучение в клас не е излишно. А дали трябва казармата да се възстанови, мненията бяха различни. Има после от тези неща, понеже разбира нещо ново за самите военни обучения, за казармата. Бихте ли отишъл в казарма, ако имахте възможност да избирате? Ами, честно казвам, не. Не обичам населята. Като цяло убийствата и тези неща, които стават там. Казармата трябва да бъде в действие, защото много се разглезваме. Александър също смята да става военен. Смята, че 5 часа в училище ще му помогнат по-лесно да се ориентира къде и как може да направи това. Сигурен е обаче, че иска да бъде пехотинец. Затова и краткият документален филм за въоръжените сили на България му е бил интересен. Аз мисля да се пиша в армията на България и гледал съм много документални филми за армиите на Франция, Германия и България. Часовете ще са полезни както за децата, така и за самите класни ръководители, казва учителят по физическо възпитание Калоян Мицев. Това е много хубава идея и много се радвам, че отново са въвели това нещо. Защото сега знаете, че момчетата не ходят в казарма и това много ще им помогне. Естествено, че помогнете на нашата работа. В първия си час по военно обучение деветокласниците от гимназията по механотехника се запознаха с задълженията на гражданите на Република България по отбраната на страната. С интерес гледахме този репортаж. Аз оставам с впечатление, че така доста романтично някои от децата възприемат армията, спомена за армията. Вашето впечатление, подполковник Ангелов? Те нямат спомен за армията. Това, че романтично го възприемат е добре. Добре. Оттам да тръгнат, за да може да се прояви по-голям интерес вече и за да може да стане професионално. Аз, като казвам спомена, има предвид спомените на техните бащи, на близките им, които си спомнят армията и какво е била тя преди толкова време. Но при всички положения, това си говорихме, ето в момента аз ще се опитам ще покажем на камерата. Това са двата учебника за 9 и за 10 клас. Това са учебни пособия. И подполковник, учебни пособия. Вие казвате, че малко са на академичен. Не разбираем ли за тях този език? Значи всички преподаватели, проведе се методически семинар, всички преподаватели преминаха от 15 до 22 ноември, на различни места беше организиран и се дадаха указания на всички преподаватели по преминаването на всяка тема, с презентациите. Обърна се внимание да се свали нивото на преподаване до нивото, което могат да бъде разбираемо за учениците и всички хора самостоятелно успяха. При всички положения трябва да им е интересно.
на тази така възраст. иначе трябва да възбудим интереса им, за да може да има някакъв ефект от цялото обучение. Двете филмчета, които сте пуснали, са били интересни. Аз ви зададох един въпрос. Ще има ли някаква практическа насоченост? Вие ми казахте, че няма да има. Имам предвид, те ще видят ли оръжие? Ще помиришат ли оръжейната смазка? Ще видят ли какво представлява казарма? Обучението е заложено и ще бъде само теоретично. Теоретично. Няма да има никакъв спомен и да има нищо общо с предното. Предвидено ли е някакво посещение все пак някъде? Извън класа? Няма практически занятия, само теоретично. Няма ли да е сухо това? Няма ли да е неинтересно? Мен, ако съм на тяхно място, ще искам да видя какво представлява казармата, помещението. И днес са поставили доста въпроси за да пипнат оръжие, автомат, пистолет. Ние пипахме на време в тези рязаните специалните учебни оръжия. Така беше. Няма да има такова нещо, ще бъде само теоретично. Аз не знам. Поне в сегашния обем, който е това обучение, ще бъде по този начин. Пазите ли нещо, подсказват ни колегите горе? Нещо пазили се от военния кабинет? Военния кабинет, пирамидата стои още, запечатана е даже сега още. Стрелби ще има в училище, но ние за сега ще спазим изискването на Министерството на отбраната да не милитаризираме в такава насока. Макар че разбирам вашия интерес за мирисането на смазката, децата наистина биха желали, според мен, да се докоснат до това, което казвате и като въоръжение, но по принцип нека да успокоим родителите. Няма да имаме Министерството на образованието и Министерството на отбраната подхождат твърде внимателно в днешните специфични особености на... Не, вижте, аз мисля, че днес има безкрайно много възможности, за съжаление, те да гледат работа с оръжие. Филмите са пълни с насилие, с стрелби. Може би няма нищо лошо в това да видят този предмет и да знаят, че той е създаден да убива, да наранява, а не за някакво забавление. Трудно е както и преди малко говорихме, няма гарнизони, няма военни формирования вече. Така че в Русе е останало едно или там две, но в Разград, Търговище и Силистра, за които отговарям, няма действащо формирование и няма къде да отидат. Дори мислехме тук, примерно, като под формата на ден на отворени врати да се съберат и в военното формирование да минат, да се изкарат автомобили, техника, някакво оръжие. Но няма да има. Аз си мисля, че това ще се промени, но нека да видим сега следващия репортаж. Може да се доразви нещо, но убеден съм, че ще се случи. А сега следва спомен за началната военна подготовка и поглед в настоящето към легендарния за нашето време лагер в село Каравърбовка. Той е на 65 км от Русе. Една доседмична истинска мини-казарма, която бе задължителна за младежите и девойките на 16 годишна възраст. Какъв бе нейният смисъл? Какво остана от това време? Вижте. През 70-те и 80-те години на миналия век всички русенски ученици минаваха за 2 седмици от тук, в 10-ти клас на гимназиите или във втори курс в техникумите. Лагера в село Каравърбовка. Истинска казарма. С военни, с униформи, с събуждане в 5:30 с тръба, сутрешни и вечерни проверки, строева подготовка, марш на скок, стрелби. За бившия домакин Михаил Тодоров, създавал това място, спомените са само добри. Имало е работа за местните, препитание. С добро си спомнят хората. Лагера беше създаден от 70-та година и доста народ е минал тук на военно обучение. Персонал имаше тук местен от селото. Аз бях домакин. Отговарях за всичко, цялото имущество на лагера. Днес това е собственост на Русенската митрополия. Както е било до 60-те години на миналия век, преди държавата да я отнеме, за да построи лагера. Храмът Света Марина е бил запуснат и изоставен по това време. Възражда се постепенно през последното десетилетие. Професионалната актриса Мира Бонжева, избрала съдбата на скромен църковен служител, е изненадана от живия сред повечето хора интерес не към духовното място, а именно към лагера. Забелязвам, че има хора, които съжаляват, че това е станало манастир, а не още военен лагер, което е странно. Сравненията на снимките от Държавния архив с днешното запустение са контрастни. Идеята на митрополията е красивото място да се стегне в бъдеще за поклоннически туризъм, така че поне за сега ролята му на военен лагер изглежда окончателно изиграна. А ветеранът от някогашния военен лагер е категоричен. Би трябвало да има и на преподготовка на младежта, да имат общи понятия в военното обучение.
А на фасадата на бившата столова все още стоят график за съревнованието между ротите и емблематичен надпис, в който ключовата дума е права. Големи права. Понеже сме имали големи права, налагали са се и големи задължения. Пропаганден полъх от тоталитаризма, когато една от главните задачи бе именно ограничението на човешките права. С усмивка гледах този репортаж пак и си мисля как ли ще реагират днес родители, близки, познати, ако тези 2 седмици им се наложат на днешните младежи, защото това наистина си беше казарма. Ето, капитан Илиев много добре знае. 5:30 тръбата. Беше по нормалните казармени условия. Казарма си ние като обучаващи офицери, състезание накрая с финални стрелби с бойно оръжие. Да. Карбира Манлихер и автомат Калашников. Съответно с всичките изисквания, които бяха... Подполковник Недев каза абсурд, като си говорихме предварително, това нещо вече да се възстанови, да се върне. Така е, но искахме да го покажем. Трябва да се връщаме толкова назад. По-скоро целта на цялото, мисля, че и ползата от това обучение ще бъде, ако успеем да докоснем младите ученици и младежите, да ги докоснем им придадем малко патриотизъм, малко да изпитат чувство на дълг, на родолюбие и ще бъде достатъчно, мисля, като резултат от цялото обучение. И мисля, че в обществото при този дефицит на тия категории, мисля, че ще е полезно. Може би да, аз тук малко ми се ще да ви опонирам, защото се сещам за един друг вид национализъм. Много любопитно е това, което говорим, как се смени идеологията на тази подготовка, защото това бе обучение идеологическо, разбира се. Ние бяхме възпитавани по този начин. Как трябва да се внушава подполковник Ангелов, според вас, това родолюбие, този патриотизъм, когато границите са отворени и хората си гледат в джоба, в хладилника и материалното безмилостно измести духовното? На първо място трябва да стъпим на историята. Нашата история е изключително богата на такива примери. И аз днеска наблегнах на тези исторически примери и на доста от децата им беше невероятно как може да се случи. Дадох им пример с Балканската война. Голяма част от българското население, което е зад граница, доброволно се връща, за да се включи във войната, и почти на всички деца им беше толкова невероятно, така им се отвориха широко очите, че ги попитах: вие готови ли сте сега на такова нещо? Бихте ли го направили? Да. Всъщност, ето, може би с такива примери, аз даже ми подсказват въпрос на какви конкретни умения, ако това е умение, може би конкретни знания ще им внушим или ще им внушите, за да ги възпитате в родолюбие и патриотизъм, които са, може би, най-страдащи днес. Как да си родолюбец и как да си патриот, когато страната ти е в такова, съжалявам, че го казвам, състояние. Ако трябва да цитираме всички. С примери и от ежедневието, дадох им примери от сегашното време. Сблъскахте и тези примери, са отворени да го възприемат децата. Много добре ги възприеха и ги разбират. И може би ги подценяваме, си мислим, че са малки и неразбиращи, като че ли. Според мен трябва да наблягаме повече на добрите примери и по този начин да ги мотивираме да ги следват. Защото се сблъскват около тях със всичко друго, но много, много малко са положителните примери, които имат. Дали ще има някаква полза от това обучение и какво ще бъде? Разглеждайки темите за 9 и 10 клас, които са пред мен, темите са актуални и могат да помогнат на подрастващото поколение в една или в друга насока по отношение на някои задължения, по отношение на действия при бедствие, вера и по отношение на това какво е критична инфраструктура, как трябва да се поддържа, как трябва да се поглежда. Да, ще придобият само знания, обаче това за сега знания, уменията допълнително. По-нататък. И най-важното да успокои родителите, ако има някакви тревоги в тая насока. Министерството на отбраната осигурява хонорара на собствените си лектори, ние осигуряваме класният ръководител, който е така, че преразходи по отношение на средства нямаме. Ще остане само положителния ефект по отношение на ръководители са без хонорар. Просто добре, влезем. Това не тежи на така наречения делегиран бюджет на училището, което като един директор като мен е
Мисля, Труден въпрос е тежък. Ами добре, да си пожелаем успех. Сега малко не е времето, така е в предаването. Аз ви благодаря за това участие. Сигурно нататък ще стане дума пак за това военно обучение. Благодаря на подполковник Цанко Недев, на подполковник Иван Ангелов и на директора на професионалната гимназия по механотехника, господин Ненко Илиев. Благодаря ви, господа. Продължаваме.